Предела и продължава. Следващата ни гостенка започна музикалната си кариера от шоуто на Слави. Много бързо спечели любовта на публиката с ангелския си глас, но на върха на славата си не се поколеба да рискува с ново предизвикателство на непознато място и замина за САЩ, където завърши престижния университет Бъркли Колидж в Бостън. След кратка пауза в кариерата си по майчинство, тя отново е на музикалната сцена. Само преди ден се завърна от САЩ, от Щатите, където пя пред българска публика в Ню Йорк и в Сиатъл, а в същото време подготвяше излизането на най-новия си клип. На английски се казва I Believe in You and Me, а на български се казва Вярвам в теб и мен. Нека да го чуем. Казваме добре дошла на певицата Деси Добрева, която вярва в себе си и в мен. Парчето е посветено на Сашо, нали? Абсолютно, Сашо. Това е момента да ти го кажа. Благодаря ти. Папичина общува през това време на тича. Добре, завърна се от Щатите пресно. Съвсем прясно вчера. Да. Какво те заведе пак в Щатите, освен да се представиш пред хората? Ами тези концерти, които вие споменахте преди малко, единия в Ню Йорк, това беше всъщност Мис Българка в Съединените американски щати. И другия си беше в Сиатъл, просто мой концерт, но и двата минаха много хубаво. Прекрасни момичета. Тия българки, страшна работа. Значи красавици, усмихнати, интелигентни момичета. Много хубави, аз съм много очарована. Как се усети там? Ти си живял доста време. Аз вече се чувствам там изцяло в собствени води. Била съм в повечето щати, за добро или за лошо. И общо взето съм свикнала много бързо да се аклиматизирам. Свикнала съм с пътуванията, с всичко. Като войник съм. Тоест, винаги задаш въпроси на американци тук какво ще, ами сама да се оправиш. В интерес на истината, като ходя там, понеже нали, по-честичко ходя и като се върна в България, особено на летището, много ми е странно как всички говорят на български. Защото постоянно сменям летища и официалният език е английски. Нали се питам нещо на английски, изведнъж на български и така ми става едно приятно. Си казвам, А не ти ли се прииска понякога да останеш там, в края на краищата? Предвид, че честно казано, винаги когато ходя, вече накрая много силно ми се прибира в България. Не знам, мен лично ме гони носталгия. Не съм изключила тази възможност. Може някой път пък да поостана малко повече. Но като цяло си признавам, че наистина ме гони много носталгията и бързам да се прибера в България. А кое е по-доброто от България от Америка за живот? По-добрата страна, коя е? Ами, значи за възможности няма да говорим, защото в те няма разлики и прилики. Да, няма база за сравнение, но България си ми е родината. И аз съм живяла тук повечето време от живота си и ми е мъчно за родината ми, мъчно ми е за семейството ми, мъчно ми е за магазинчето долу пред блока ми и за съседа ми и така нататък.
Просто аз съм си такава, свикнала съм се с тези неща и още взето си ги харесвам. Иначе да, в Америка има много възможности за реализация. Това също ми харесва там и заради това съм като моряците. Значи, като са на кораба искат суша, като са на суша искат на кораба. И аз като постоя така по-дълго време в България си казвам, ох, искам да изляза навънка малко, задушавам се тук. Като отида навънка пък, ох, искам да се прибера в България, вкъщи. Реално, колко време те нямаше и през това време хлапето не ти ли липсва много? Този път беше съвсем за кратко, за 10 дни. Да, без малката отидох. Много ми липсва. Ужасно много. И винаги много бързам да се прибера точно заради нея. Затова сега съм си я взела. Тук при мен в София. Всъщност ти трайно си продължаваш да си базирана във Варна. Ами, вече не е толкова във Варна, вече се премествам така към София, защото се връщам на сцената, на така сценичния живот, артистичния живот тук в България. Така че малко тя също порасна, вече е близо 2 годинки, година и 10 месеца и е малко по-лесно вече за гледане. Ще пускаш ли на градина? Как? Мисля, да, варианти и най-вероятно ми рано или късно това ще стане. Да, въпросът е, че ти ако смяташ сега да се активизираш много с работата, реално ще трябва да я повериш на грижите на Честно някой. казано, изцяло си влязох вече в предишния режим. Работя много усилено, албум ще издавам, ходя по най-различни ангажименти, концерти, участия и така нататък. Взимаме със себе си понякога, друг път я оставям при баба и дядо, когато няма смисъл, просто само едно размъкване. Така че справяме се. Кога като всички майки. Да, така. Кога трябва да е готов албума? Как си го планираш? Албумът е готов изцяло, той е записан, мастериран и просто в момента работя чисто документално върху издаването му. А по отношение на това, нали, това е парчето първото срещу това е сингъл. Той е отделен. Албумът е различен, той е доста патриотичен. Така събрани са най-хубавите български популярни фолклорни естрадни песни, тези, които аз съм видяла през годините, че най-много докосват така сърцето на българина. Този сингъл е съвсем различен. Той е на английски, първото, което е. Той е Dance House, обърнат е определено към по-младите. И наистина се надявам, че така ще може да избяга от границите на България и да може да бъде чут навън. Но не пречи и той да бъде включен като бонус. Ще го обсъдим това нещо. А защо вярвам в теб и мен? Защото е позитивно заглавието, така искам да е. Аз наистина вярвам в теб и мен. Пък теб кой е? Това си го запазвам в тайна. Не разбрахме, да. Да. А случва ли ти се на теб да губиш вяра в себе си? И кога? Не. Никога? Не. Всеки? Значи имала съм много трудни моменти, когато действително така пада ми гарда, както се казва, но точно тогава вярата в мен ми помага да стъпя на краката си обратно. Винаги си казвам, че трябва да продължа напред, че живота е много хубав, позитивен е и да ви кажа, в момента съм много позитивно настроена. Занимавам се освен това с най-различни алтернативни методи, йога, медитация. Да, забелязвам, че си в много добра форма. Чета много философски книги, тренирам. Всичко това помага наистина един човек да се чувства позитивно настроен. Добре, нека сега да видим какво ще ни каже за теб един много близък човек, когато успяхме да издирим и намерим във Варна. Той. Сега ще видиш, изненада ти правим. Деси беше любопитно момиченце. Пъхаше си носа навсякъде. Дет може, дет не може. Това до някъде може да се види и сега. Общо взето вкъщи все си бяхме куче и котка, нали? В всичките му варианти аз, средната сестра и тя. Двама срещу един, винаги се намира кои двама срещу кой един. Но това е част от сближаването. Значи, това противодействие на децата и на хората един с друг, всъщност те се научават един за друг, кой как реагира, което е вид инвестиция в другия. Приятелството е вид инвестиция. Така че ние сме повече приятели, отколкото близки. Успехът в известен смисъл я накара да внимава какво и къде говори, но нищо повече от това. Мисля, че в момента е по-трудно да гледа детето си и да се разпъва между детето вкъщи и работата, кариерата, било то тук, било то в София, било то в Америка, било то не знам къде, става малка лудница.
Малка лудница. Да, това. Признавам си. Много ме изненадах. Зарадва ли се, виж, брат си? Иначе тебе, като те слушахме, изглежда, че всичко е штрак. Явно... Така трябва да е. Да, Ако човек почне да се оплаква, къде ще му излезе края? така е. Кои са моментите, в които наистина ти става трудно? Защото след като и брат ти го забелязват, и предвид на товареността, която имаш, той съвсем естествено да има такива моменти. Трудно е, да, с малко дете и ти си майка, знаеш как. Именно, за това чудесно разбирам, че няма как да няма моменти, в които са почти несъвместими нещата. Между другото, брат ми много ми помага и неговото семейство и даже докато мен ме нямаше и бях в Щатите, те също се грижаха за малката, бяха взели даже при себе си. Той има 3 деца, така че е супер подготвен. Даже аз съм взела в момента пък на гости при мен на моята племеница. Това е неговото второ дете, Ралица. И тя също много ми помага за малката Алинка. Разменете си децата, за да, нали, да си връщате Естествено, услугите. как? Ти ден ти беше казала преди време, че искаш много деца, нали? И сега брат има много деца, ти имаш вече едно. Още ли Малко му завиждам да ти кажа, защото вече ги е направил 3-те, пък на мен те първа ми предстоят. Не, наистина, аз винаги много съм се радвала, може би защото нашия семейен модел е базиран на 3 деца и винаги съм искала повече деца. Просто по-хубаво е, пълна къща, весело, повече грижи. Наистина по-трудно е, обаче какво по-хубаво това? Това е за мен смисъла на живота. Така че силно се надявам, че поне още едно детенце ще имам. Стискаме ти палци и ти го пожелаваме. Какво си спомняш от тези години, в които сте били като куче и котка, както брат ти разправя? Страхотни неща. Значи аз с брат ми много се разбирах, обаче брат ми с сестра ми. О, Боже, значи те толкова много се гониха, се биеха. Двамата един път, като се гониха, щупиха вратата в хола. Да, тя е доста трудно да се щупи, но те я щупиха. А пък ние бяхме с сестра ми така. Сестра ми ме пошамаросваше така доста. Тя е по-голяма. Да, брат ми е най-големия, сестра ми е по средата, аз съм най-малката. Но винаги сме имали много близки отношения. С сестра ми съм много близка, помагаме си редовно, с брат ми също съм много близка. Говорим си действително като приятели. И това е много хубаво, защото тая връзка според мен е много важна в семейството. На какво разчиташ при възпитанието на детето? Има ли някакви основни принципи, които следваш, неща, на които държиш и кои са? Първо следвам себе си, това е най-важното, сърцето на майката, какво ще каже. Второ, разбира се, че следвам модела, по който съм възпитана аз. Няма как да е по друг начин. Дори да си мисля да кажа, искам сега това детенце да го направя по-нахално, по-такова, не става. Аз съм възпитана в едни принципи, в една етика и най-вероятно по същия начин ще възпитам и детето си. Според мен е много важно да оценява семейството, да различава доброто от злото като цяло и да е позитивно настроена. А вманиачена ли си по отношение на, знаеш, ръководства за гледане на деца, книги, Чела съм доста материали, не бих казала, че съм вманиачена. Според мен човек трябва да е запознат, задължително, да има различни мнения. Споделяме си естествено с приятелки, споделям опити с нахами, с майка ми, с други хора, но винаги се доверявам така на себе си. Сега, какво да кажа, човек прави грешки. Сигурно и аз ще направя или съм направила, но в крайна сметка давам най-доброто от себе си. Най-вече давам цялата си любов. За мен това е най-важното. Едно дете се възпитава с любов, с търпение, с уважение към детето. Така че аз се старая много. Ние след малко ни предстои да си говорим за едно, според мен, непознато на широката аудитория, такъв нетрадиционен подход. Майчина хипноза. Чува ли си ти за това? Не съм чула, но мога да се подсетя горе-долу за какво става дума. Ако е това, за което си мисля, до някъде може да съм запозната с този метод, защото пък аз в последните години се занимавам с детско възпитание. От пренатална възраст до 10 на 12 годишна възраст. Даже на тази тема беше посветена и последната ми дипломна работа за втората ми магистратура тук в академията в София. По какво ти е магистратурата? Магистратурата е... По коя специално си им преди? Да, значи теоретико-композиторски и диригентски факултет се води музикална педагогика. И понеже това ме вълнува, още преди да имам дете, с това се занимавам. Много неща съм превела като материали от Съединените американски щати, там съм изчела. И съм запозната с няколко методи,
един от който е на Золтан Кодай, който казва, че детето се възпитава още преди да се роди, още преди въобще да бъде заченато в корема на майката, да. Да бъде заченато, не там да се на бащата ли си? Не, буквално говоря за психиката, в психиката на майката. Нали, може да му се четат приказки, да се пее. И аз наистина това нещо го правих. Аз докато бях бременна с корема, говорих и. Все едно тя е, нали, при мен. И аз общо взето знаех, нали, то след един преглед се знае вече какво ще е детето. За да му говориш в подходящия пол, нали? Да, говорих и четях и наистина приказки. Много съм пяла. Продължавам да пея, като се роди. Само така я приспивам с песни. Майка ми и баща ми също прекрасно пеят и също я приспиват по този начин. И определено мога да кажа, че това има много голям резултат. Тя пропя преди да се научи да говори. Тя е изключително запозната с ритъма. Изключително танцовално дете и според мен може би наистина съм успяла по някакъв начин да повлия. Аз не искам да я правя певица или артистка задължително, но много бих се радвала, ако просто има тези качества. Благодаря ти, пожелаваме ти да си щастлива, успех с новия албум. Ние малко по-късно ще разберем точно какво означава и как се прилага майчината хипноза, а сега към продължението на един материал, чието начало видяхте вчера. Да, вчера ви срещнахме с футболната легенда Йордан Лечков на негова територия в Сливен. Той беше откровен така за скандалите, които го съпътстват и не пести нападки към враговете си. Как се отнася към приятелите и враговете си, ще разберем от втората част на разговора му с Венета Георгиева. Нека видим.